Ой, постелю. Документы проверка, да? Вие дома правите карти. Трансфер? Карта си карта. Трансфер? Да. Българска лична карта нямаш? Няма. Вижте, моля. Няма. Шефе, не дай такова, пусте. Това какво е? Къде пилиш четвъртата? А? Хастали ли? Вашата лична карта? Вижте сега, аз моята лична карта остана в България. Децата си щяха да дойдат със своите Ама, лични карта. чакай сега, това само мисля, това документите. Индирал ли Рамадан? Моля, да седи си колата. Когато иска да мене. Пациента нещо така. Те последни сега. Чакай малко. Тези пари. Защо ми ги дава сега? Значи ли така чува? Има ли така? Аз съм французин, аз нямам левове. Ама чакай сега, това не става. Той тук, нали знаеш картата тук? Да, така става, значи това е, значи бъгър. Аз съм прекарали момента и благодаря ви много. Нека да може да кажа. Айде,